Всичко е абсурдно, дано нещо се промени. Хиляди граждани се включиха в протест срещу бюджета за 2026 в София в понеделник. Бюджетът, който предлагат, е абсолютно разрушителен за нас, за държавата, особено за малкия и средния бизнес в България. Доскоро управляващите казваха, че този бюджет е единственият възможен. Той предвижда частния сектор да плаща повече осигуровки и данъци, а държавният да получава повече пари. Лично моя проблем е, че се вземат твърде много от работещите хора, които са ужасно голям процент от намаляващото население. Ние, младите хора, издържаме държавата, на практика нищо не се подобрява. Плащаме ни пари и те потъват в нечии портфейли.